На Международния ден на детето 1 юни ще бъде открита новата сграда на детска градина в Тунджанското село Роза. В 10 часа предвиждаме да бъде открита новата сграда на целодневната детска група Дага, село Роза. За изграждането и оборудването и община Тунджа е осигурила над 540 000 лева общински средства. Същия ден от 11 часа в парка на село Роза ще се проведе детски фолклорен празник, посветен на 60 години от създаването на детска градина Звездица, село Скалица и на нейните филиали. Това са целодневните детски групи в селата Роза, Ботево и Бояджик. Новият строеж се наложи поради увеличения броя на децата и поискане на жителите на село Роза.